Цепе, наместете се спокойно, не бързайте. Ще си говорим за един проектозакон, който всъщност вчера мина на първо четене, свързан с колекторските фирми. Много шумно мина, между другото, господин Зафиров. Здравейте, този здравейте. Закон в пленарната зала с обвинения в лобизъм. Така мина през парламента. Някои анализатори дори казаха, че управляващото мнозинство го подкрепя, за да укроти страстите в коалицията, въпреки че е имало критики и от членове на управляващата коалиция като депутати. Защо според вас ви обвиняват в лобизъм и може би тук първо е хубаво да кажем какво урежда според вас този закон? Защо го предложихте този проектозакон? Ами, първо най-добре да кажем какво е коректното изписване на закона. Закон за събиране на вземанията по потребителските договори. Тоест, или така наречения закон за колекторските фирми. Иначе казано, ако не си плащам кредита, идват едни други хора, които ми казват... Да, въвежда се регулация в един бизнес, който от години тормози българското общество. Намира се решение на един проблем, който буквално наистина се превърна в бич за стотици хиляди български граждани, които под някаква форма дължат някакви пари. И в един момент се оказва, че всъщност трябва да платят значително по-големи суми от тази, която дължат, освен, разбира се, законните лихви по тях. Така най-кратко мога да обясня философията на законопроекта. Тук можем да вмъкнем и психологическия тормоз с телефонните обаждания и той също е обект, ние големи момчета, това също, които това също посещават обект, хората. Това също е обект на регулация в този закон. Но понеже започнахте с съпротивата срещу него, нормално е, когато въвежда законодателство и регулация в един бизнес, в който се въртят 4 милиарда лева, нормално е съпротивата да бъде ожесточена. И тая съпротива от години. И аз, без да звуча излишно патетично, бих казал, че вчера наистина беше един исторически ден. Защото... това е една дългогодишна битка, пък в частност 4-месечна в това управление, която водим за решаване на този проблем, който касае огромна част от българското общество. И ако колегите в Народното събрание, които бяха най-гласовити вчера, си бяха направили труда и бяха отделили само 20 минути от своето време, за да отидат в секретна секция на деловодството на Народното събрание, щяха да се запознаят с един доклад на ДАНС, където наистина има посочени ужасяващи неща. И където става ясно, че тези 4 милиарда са основно в сивия сектор. Добре, обвиняват ви обаче, че целта на закона е да се превърнат определени колекторски фирми в монополисти в бранша. Опозицията в лицето на ГЕРБ определя проекта като, цитирам, пълна лъжа. Дани Каназирева, която ще включим след малко след разговора с вас, казва, вие защитавате с този законопроект една много малка част от задълженията, които се прехвърлят. Вижте, нормално е всяка опозиция да търси слабости в... Ама това са сериозни законодателството. Обвинения. Как отговаряте на тях? Колекторски фирми в монополисти в бранша? Разбира се, че това не е идеалният закон. Разбира се, че по него ще се работи допълнително най-малко в оставащите 28 дни между двете четения. Но това е първата стъпка и тя е много важна. По отношение на конкретните обвинения, вижте, по същия начин може да се каже, че пък в момента, поради пълната липса на каквато и да е регулация, пререгистрирани 17, ако не ми лъжи паметта, фирми, на пазара оперират повече от 50. И то при пълна неяснота и при липса на прозрачност. От друга страна, обхвата на този закон, и става ясно, не случайно ви цитирах и коректното му наименование, обхваща най-чувствителната част от тези взимания от български граждани, защото това касае огромната част от българското общество и по-специално наистина и малките задължения, които в един момент рискуват от 100 лева да се превърнат в 1000 лева. Аз разбирам вашите мотиви. Основният аргумент беше, че не включва банките, но банковите кредити, банковите взимания са... Банковите, ипотечните, потребителските, бързите кредити и всичко останало, което оформя над 70% от задълженията, които се препродават от колекторските фирми, казва Дани Каназирева вчера. Бързи кредити влизат в обхвата на този закон, влизат, както видяхте, в самото заглавие. Банковите кредити са обект на друга регулация. Те са обект на закона за банките и са регулирани с друг закон. Добре, конкретно за колекторските фирми, които един вид ще станат монополисти в бранша, как отговаряте? Вижте, това е абсолютно несериозна трактовка.
в условията на конкуренция, в условията на свободен пазар, всеки може да направи фирма, всеки може да участва в този пазар, стига да отговаря на определени условия, които ще бъдат заложени. Тук сме заложили 500 000 лева капитал, за да избегнем наистина това, което беше до момента, буквално всякакви хора да упражняват тая дейност на гърба на българските граждани. Въвеждаме регистър на лицата, които могат и там задължително трябва да има условията да не бъдат съдени, да нямат криминално минало, нещо, което също в момента знаете, че масово не се спазваше. Въвеждаме в момента такъв регистър липсва. Въвеждаме регистър на тези фирми, за да се знае кой има право да чука на вратата на българските граждани. А урежда ли се? Кой има право да търси тази събираемост? И само ако ми позволите да приключа. И да е ясно, че когато дължиш 100 лева, ще върнеш 100 лева, разбира се, с законната лихва, а няма да връщаш 1000, 2000, а накрая рискуваш и да бъдеш набит. Добре, господин Зафиров. Урежда ли обаче този закон дейността на колекторските фирми? Защото това е мотива Възраждане пък да отхвърлят този проект, като настояват да се работи за приемането на закон за фалита на физическите лица. Ами, да, вижте, това също е една... Урежда ли се дейността на колекторските фирми? Да, категорично. В този законопроект се урежда тази дейност, а по отношение на закона за фалитите на физическите лица също е тема, която е на дневен ред в българското общество и също може да се работи активно по нея. Пак казвам, вижте, има 28 дни, достатъчно дълъг период от време между първо и второ четене, в което всички дребни несъвършенства на закона могат да бъдат уредени, стига, разбира се, да има реална политическа воля. Но важното, което трябва да се знае, че най-после се намери едно смело мнозинство в парламента, намери се едно смело правителство, което сложи на масата този проблем за решаване и първата стъпка е направена. И последно, по отношение на критиките, защото има такъв народ, вашите коалиционни партньори отправиха критики, конкретно от Ива Митева, по думите и предметът на закона не е ясно определен. Бързите кредити са залегнали в него, но това не се разбира изрично чрез тълкуване на текстовете. Аз няма да навлизам в тази казуистика. Достатъчно време. Това е важно, защото достатъчно, ако има вратичка в закона, то няма да работи. Колегите ще имат достатъчно време да си направят предложенията и в един разумен диалог те да бъдат изчистени. Както между другото процедирахме преди първо четене. Това е между другото един от най-обсъжданите. Изключвам това, че от дълги години се работи по тая тематика, но и самия този законопроект сега, който го приехме, мина през всякакви форми на обществени обсъждания, неправителствен сектор, коалиционни формати, експертни, парламентарни комисии, обсъждани в зала няколко часа. Така че това е един много, много сериозно обсъден и добре обмислен закон. И последно, преди да отидам към кулуарите на парламента, вас да изпрати от студиото, кажете ми всъщност хората какво трябва да знаят. Вече няма да ги тормозят по телефона, няма да идват едни страшни яки момчета да ги плашат, ако не си обажданията по телефона, обажданията по телефона стават, но те значително ще бъдат разредени. Ще бъдат свити. Работно време. Ще бъдат свити. Вижте, наистина сега се звънеше денонощно. Това е нещо, което всеки може да го изпитал на гърба си. Почти всеки български гражданин. Но най-важното, което трябва да знаят хората, първо те ще знаят човека, който ги търси и един прост преглед в публичния регистър ще покаже този човек има ли право наистина да изпълнява тази дейност. Те ще бъдат уведомени, когато тяхното задължение се прехвърля на второ лице. Това нещо не се правише до сега. Оттам се прехвърля на трето, на четвърто. Всеки сами разбирате по веригата си начислява някакви допълнителни такси, за да стигне накрая до длъжника десетократния размер на задължението. Хората от тук нататък едно нещо трябва да знаят, че държавата ще им гарантира, че това, което те дължат, ще бъде върнато в точния размер на тяхното задължение. Плюс стотинка повече, разбира се, законните лихви. Добре, благодаря ви, господин Зафиров. Изпращам ви от студиото и ще чуем отново, разбира се, опозицията, защото те продължават да критикуват вашия закон. Заповядайте. Дани Каназир.